Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Днес ви предлагам един продукт, който е разработен за дамите. Един продукт на компания Long Life Corporation, разработен за дамите. QH3. Това е червената капсула. Червената капсула. Продуктът, който е част от програмата на компания Long Life Corporation за удължаване на човешкия живот и подобряване на неговото качество, предназначен за жени, както вече казах. Продуктът е научно доказан, животоудължаващ и подмладяващ anti-aging ефект, специално ориентиран към красотата и здравето на жената. Продуктът предоставя възможност на организма да разполага с пълния си енергиен и жизнен потенциал, независимо от възрастта. Животът започва след 50 години. Не забравяйте, това е девизът на компания Long Life Corporation. Този продукт можете да постигнете перфектно здраве. Успешно се използва за превенция на туморни заболявания. Притежава имунно модулиращо действие и понижава нивото на кръвната захар, сърдечната честота, дейността на храносмилателната система регулира, оптимизира работа на нервната система и редуцира негативните ефекти от диестреса. Основен компонент в този продукт QH3 е и хиалуроновата киселина, активираща хидратацията на кожата и повишаваща съпротивителните сили, които с напредването на възрастта значително се понижават. Продуктът QH3 съдържа също така меланин, даващ един от най-високите антиоксидантни нива сред другите естествени вещества. Ензимът супероксид дисмутаса и металоензим, един от най-важните в ензимната антиоксидантна система, който се редуцира с напредването на възрастта. Поради това изключително високи антиоксидантни способности, които са резултат от съдържащите се огромни количества витамин А, витамин С, витамин Е и коензим Q10. Този продукт жените могат да се наслаждават на хубава, лъскава и мека кожа на лицето. Този продукт QH3 ефективно се използва и при случаи на артериална хипертония, диабет, псориазис, ексеми. Така че да заповядат дамите, специално разработен за дамите, особено след критическа, дори даже и по време на критическа възраст, много подходящ. Съдържа този продукт елементи на редица органи и тъкани в човешкото тяло. Съединителната тъкан на окото регулира. Също така стъкловидното тяло на окото, ставния хрущял, синовиалната течност и други. Продуктът QH3 активно подпомага основните функции на хиалуроновата киселина за хидратация на кожата и повишаване съпротивителните сили, които с напредването на възрастта и под влияние на редица външни и вътрешни фактори я съставят и тя я състаряват и тя губи част от хиалуроновата си киселина, колагена и еластина. Така че, скъпи дами, заповядайте. Животът започва след 50 години. Бих казала при дамите след 40 години с започването на критическа възраст.
Можете започнете да го пиете. Аз съм го пробвала и много добре, научно доказан ефект. Продуктът има разработен по специалната програма и специална технология на компания Long Life Corporation за удължаване на човешкия живот и оптимално повишаване на качеството му. Този продукт наистина е уникален, единствен, няма друг, няма къде да го намерите. Обадете ми се, пишете ми, чакам вашите коментари и въпроси на телефон. Не звънете, пишете на Viber, на WhatsApp или Telegram на номер за Испания 0034 618 274 762. Във Facebook страницата е Рене Ивон. Другата групичка Вечно млади красиви, която е с ограничен достъп, и за специалната страница за България Medica Long Life България. Очаквам ви. До скоро! Бъдете здрави и красиви!